Здравейте, приятели! Добре сте дошли на канала Вкусно Вали. Аз съм Валя и днес ви предлагам една бърза рецепта за маринован чесън. Много лесно се получава, няма нужда от варене на бурканите, от стерилизиране. Просто затваряме в горещ вид, обръщаме и ни е готова зимнината. И за рецептата ни трябва чесън, трябва да изчистим горните шлюпки на чесъна и да го разделим на ето такива скелетки. Някъде може да останат и по две скелетчици заедно, но въпросът е да ги разделим ето по този начин. И ще приготвим продукти за маринадата. За 1 литър вода трябва ни 50 грама сол, 50 грама захар, около 130-140 мл оцет, ако е 6%, и по-малко 120 мл, ако е по-силен 9%. И може да добавите няколко дафинови листа. Също така приготвям ледено студена вода, а самия чесън прехвърлям в една тенджерка и го заливам с вряла вода. Оставам така точно една минутка във врялата вода. През тази една минутка слагам литър вода на котлона и сипвам във водата солта и захарта, включвам котлона, добавям дафиновите листа и чакам тази марината да заври. След като заври, ще сваля от огъня и чак тогава ще сложа и оцета в маринатата. А чесъна постоял вече една минутка във врялата вода. Сега съм го отцедила и веднага заливам с ледено студена вода. И оставам в ледено студената вода чесъна също буквално за половин минутка. Отцеждам хубаво и го прехвърлям в подготвените буркани. Ето чесънът вече, напълних двата мои подготвени хубаво подсушени буркани. Връщам се към котлона с маринатата. Тя всеки момент ще заври и в момента, в който ще се появи много бурно кипение на маринатата, ето показвам ви как изглежда, в този момент вече можем да изгасим котлона, свалям и тенджерката от котлона и наливам вътре подготвеният оцет. Разбърквам и сега с тази гореща марината ще залеем подготвения в бурканите чесън. Внимателно наливаме горещата марината, внимавайте да не се изгорите и трябва много-много хубаво до горната граница да напълните бурканите с тази гореща марината. И след това веднага с чисти подсушени капаци затварям бурканите, хубаво ги завивам, уплътнявам, обръщам и в този вид те трябва да изтинат. Аз дори ще ги завия с една дебела кърпа и ще оставя окончателно да изтинат завити в кърпата. Това е, приятели, рецептата ми от днес и ако тя ви е харесала, както винаги, долу в описанието под видеото ще намерите всички необходими продукти и техните количества, за да работите по-лесно с рецептата ми. И за да ги откриете, долу в дясно под видеото има една малка стрелкичка, която сочи надолу. Когато я натиснете, тогава ще се появят всичките продукти. И както винаги, приятели, каня ви отново на моя канал. Заповядайте, абонирайте се за него, за да не пропускате и нови интересни рецепти. Гледайте и другите ми видеа, има много на канала Вкусно Вали. Оставяйте вашите коментари и лайкове. Предполагам, че не ви е трудно, а на мен винаги ми е приятно да общувам с вас. Благодаря, че отново бяхте с мен. До скоро и до нови вкусни срещи!